Здравейте! Добре дошли в поредния епизод на фирма SplitStar. Както ви казах, ще направим доста епизоди, в които ще ви казваме неща интересни, факти за нашите хранителни добавки и ще засягаме някои теми здравословни, от които повечето хора страдат. Ще се опитаме да ви даваме някакви съвети според нас. Вие вече ще си прецените според вас дали искате да ги приемете, дали те ще ви свършат някаква работа. Ние просто сме решили да направим каквото можем, каквото зависи от нас, за да информираме хората, защото един от най-големите проблеми като цяло е, че хората са изключително неинформирани. Липсата на информация и множеството заблуди, които идват от къде ли не, страшно много объркват хората и така като цяло всеки си върти в един омагьосан кръг, както ви казах и преди. Затова ние ще опитаме да го разсеем този кръг, доколкото ни е възможно, разбира се. Сега в днешния епизод няма да ви говоря конкретно за добавки, а ще ви говоря за един друг проблем, който е наистина много сериозен, а то е, както ви казах вчера, замърсяването на нашите организми. Един огромен процент от нашите болести, от нашите неприятни състояния, от нашите здравословни проблеми идва точно от този факт, че организмите са ни буквално затлачени от много работи. Набързо ще изреда най-основните и ще ви кажа защо, как се получават и какъв е начин да се, ако можем да се отървем от тях. Можем, стига да имаме желание, разбира се. Сега, един от най-сериозните фактори за замърсяването на нашите организми е оксидативният стрес. Вчера ви споменах за него. Оксидативният стрес не е някаква фантазия, измислица и нещо, което не може да пипнеш и да усетиш нереално. То е съвсем реално. Всъщност, оксидативният стрес се дължи на свободни радикали. Свободните радикали, това са молекули, които са в нас, и поради една или друга причина те са спряли да функционират както трябва и на всичкото отгоре и заразяват и другите и започват да ни вредят. Това се получава от страшно много работи, мръсна околна среда, вредна храна, която ние българите страшно много си я обичаме, алкохол, вредни навици, безсъние, стрес и много други неща. Оксидативният стрес се трупа и причинява страшно много болести и проблеми и запушва организмите ни все повече, като усложнява процесите в тях, което е много лошо. Сега, за да се отървете от оксидативния стрес, разбира се, логично трябва да ползвате антиоксиданти. Антиоксидантите са страшно много различни видове. Казах ви вчера за люцерната, тя е един от най-силните антиоксиданти, но има и страшно много други. Ние имаме много антиоксиданти, които действат прекрасно против оксидативен стрес. Ще ви запозная с тях лека по лека. Във всеки един епизод ще ви обяснявам кой е антиоксидант, защо и как може да ни свърши прекрасна работа. Сега обаче, преди това искам да държа да ви кажа няколко неща. Първо, аз не съм доктор, нямам медицинско образование, но се интересувам страшно много, защото това ми е работата. Аз искам да помагам на хората и искам да съм информиран относно добавките, с които се занимавам, защото аз ги предлагам на хора да ги лекуват и трябва да знам, трябва да съм информиран. Затова чета много, разбира се, изпробвам много и върху мен, върху близките ми, върху децата ми и виждам кое как работи, за да имам информация, за да мога да ви я дам, да е максимално адекватна и без украсявания, без излишни. Просто ви казвам нещата такива, каквито са. Сега, един от основните проблеми, които имаме ние, е, че храната ни е абсолютно безобразна. И тук засягам не всички хора, разбира се, има много хора, които се хранят така по-здравословно, по-преценено, по-прецизно.
И съответно това си дава отражение, защото абстрахираме се от добавки, от всичко, което, нали, може да ви излекува и да ви помогне. Ако храната ни е хубава, ако не се храним качествено, ако се храним с боклуци, нищо не може да ни помогне. Казвам ви го най-откровено, наистина е така. Храната, това, което вкараме в организма си, в тялото си, директно е най-важното нещо. Това, което едем, това, което пием и други неща, но конкретно за храната. Значи, честно да ви кажа, аз ще бъда напълно откровен с вас. Когато видя човек, който е наднормен, очевидно наднормен, особено в момента, в това време, в тия ужасни жеги, които са вънка, едвам върви, изпотен, повти и едновременно с това в ръката си държи един огромен дюнер и го консумира, значи този човек на мен, честно казано, ми прилича на циганин, който стои и диша лепило. Нали, ефекта и резултат ще е един и същ. Ти се самоунищожаваш по този начин, което не е добре. Първото нещо, наистина малко грубичко може да ви звучи, но хората трябва да разберем всички, че храненето е изключително важно за това как се чувстваме, как изглеждаме и какъв живот ще живеем и така нататък. Не мога да ви опиша колко е важно. Затова отправям така апел към вас, започнете от храненето. Не казвам, че трябва да спазвате някакви ужасни хранителни режими, нещо страшно задължаващо, да си мерите с кантарче храната или просто има неща, които не трябва да се ядат, не трябва да се консумират по никакъв начин. И това са, всички знаете, няма да ви изненадам с нищо, пържени неща, сладки, захар и всякакви тяхни производни. Това са неща, които страшно много вредят и не ни помагат с абсолютно, не ни дават абсолютно нищо, освен някакво лъжливо удоволствие, докато храната ни преминава през устата и оттам нататък само лошо. Затова това е едно от най-важните неща. Другото, което страшно много ни вреди и ни запушва организмите, е околната среда. Значи имайте предвид, че почти всичко вече, до което имаме някакъв допир в ежедневието, почти всичко вече е токсично. Повечето неща се правят от токсични пластмаси, в които има дори вещества, които причиняват и рак. И всеки един допир до какво ли не, дори и въздуха, който дишаме, ни увеличава оксидативния стрес и ни прави се по-болни. Затова е изключително задължително хората да си грижат за себе си. Всеки един човек трябва да си грижи за себе си, като използва различни методи. В нашия случай това са хранителните ни добавки, които буквално спасяват животи с това, че изчистват организмите, което е страшно важно. Значи не можеш да разчиташ на това, че нещо, което е излезнало от лаборатория, от някоя химична лаборатория, то няма нищо общо с човек, няма нищо общо с природата, може по някакъв начин да ти помогне, да ти изчисти, да те излекува и така нататък. Напротив, нещата стават само по-зле и организмите не се запушват все повече и повече. Затова човек трябва наистина да залага на колкото може по-натурални и по-природни методи, за да си изчиства организма и да се чувства добре. Другото, което е изключително подривно за нас, това е стреса. Стреса, знаете, от ставането сутрин до лягането вечер, повечето от нас, 99% от хората, освен тези, които са абсолютно безгрижни, най-вероятно има и такива, минават през някакъв стрес. Дали на работното място, дали в градския транспорт, дали ще се досат на нещо, което виждат по телевизията. Без значение, стресът е навсякъде, той също действа много зле на нашите организми. Разбира се, ние няма как да ги избегнем тези неща, защото живота, който живеем, времената, в които живеем,
просто налагат да живеем в динамична среда, да се движим, да работим, да правим безброй много работи, а те са неразривно свързани с стрес и всякакви други емоции, които ни го причиняват. Затова, ето пак, стигаме до това, че човек трябва да се грижи за себе си, за нервната си система, да си изчисти организма, за да е добре. Това, което отправям като апел към хората, това, което вие можете да направите, е да си грижите за здравето си. Вярвайте ми, ако просто ставате сутрин от леглото и правите всичко, което правите всеки ден, без да взимате някакви мерки, да си грижите за това да сте здрави, няма да стане от само себе си. Нещата ще стават само по-зле. Например, заобикаляйте всякакви заведения за бързо хранене, ако ви е възможно, защото храната, която е там, единственото, което прави, е да вреди на организмите. Ето ви един много лесен начин. Хамбургери, дюнери, понички, тортички, пастички, намалете ги. Особено хората, които са вече така с повече килограми, по-наднормени, тогава там вече започват страшно много проблеми. Много голяма част от вас го знаете. Говорим за органи, черен дроб, сърце, бъбрици, абсолютно всичко се натварва, процесите стават много бавни и нещата отиват на зле, почваме да се разболяваме и никак не е добре. Затова погрижете се за здравето си. Най-важното – храната. Когато почивайте качествено, опитвайте се колкото може по-малко стрес и най-важното нещо, тъй като не можем, както ви казах, не можем да се измъкнем от тези неща. Те са навсякъде около нас, са част от живота ни. Грижете се за себе си. Един от най-добрите начини, нещо, което ние вече 2 години правим и виждаме как работи страхотно добре, е с хранителните добавки, които ще ви показваме тук. Ето аз, например, ето ви един пример, аз съм свалил 52 кг, като си гледам храната, без да се ограничавам, просто има неща, които не ям, аз вече ви ги споменах. Брашно, тесто, сладко, пържено, прекалено мазно, без тези неща. Всеки може да оцелее без тях, има достатъчно прекрасни алтернативи и вие можете, няма никакъв проблем и виждате как лека по лека нещата се подобряват, стават се по-добре и нормално да е така. Но, както ви споменах, може да разчитате винаги на нас за съвети. Телефоните са ни навсякъде, обаждайте се, можем да ви дадем съвети и за хранене, и за добавки, защото, пак ви казвам, без тези добавки просто нещата нямаше, при мен нещата нямаше да се получат, а и при много други хора, които вече са редовни наши клиенти, защото са се уверили в това колко огромна разлика може да направи нещо, което е изцяло натурално, нещо, което е направено с идеята да помогне. Всъщност това е едно от най-важните неща, неща, които трябва да споменат за нашите добавки, е, че те са направени с идеята да помагат на хората. Колко други неща може да се похвалят с това нещо? Аз даже не се сещам. Всичко, което се прави вече в днешно време, повечето неща се правят с цел да се вземат на хората парите и това нещо просто да не им свърши работа и скоро да го хвърлят или да им навреди по някакъв начин, защото повечето неща дори не е ясно откъде идват и какви са. В нашия случай не е така. Продължайте да гледате нашите епизоди, ще ви запознаваме с нашите добавки, ние ще ви казваме какво правят, ще ви казваме къде да видите информацията. Винаги може да ни се обадите и лично да ни питате за нещо конкретно и лека по лека всичко ще стане ясно. Благодаря ви и желая ви лека вечер.